Здравейте, книжни дракони, скъпи приятели, читатели и писатели. Аз съм Мелани Шакири и вие сте с YouTube каналът ми The Bookish Fangirl. Днес исках да споделя с вас кои са 5-те ми най-любими сайтове и приложения като писател. Казвам като писател, но също така бих могла да използвам термина и като автор, тъй като миналата година, ноември месец, издадох за първи път физическо копие на своя книга, а по-точно дебютния ми сборник "Когато настане мрак". Сборника включва 26 разказа, основно в жанровете фентази, научна фантастика и хорър, преплитайки понякога трилър и една романтика. Като цяло може да завидите какво основно пиша, най-вече наблягайки на хоръра. Сега, в момента съм в процес на писане на първата част от фентази поредица, наречена "Световете на Мърси". Първата част с работното заглавие Акмарил, може би то ще остане за напред, но не съм сигурна. За момента това е, което мога да кажа. В Instagram профила ми и във Facebook страницата ми споделям повече за самата книга, за процеса на писане, за сюжета, героите, атмосферата и така нататък. А сега нека започнем с темата, която споменах преди малко, а по-точно отново ще спомена 5-те ми най-любими приложения или сайтове като писател. Първото, което ще спомена, може би ще е най-тривиалното, тъй като предполагам, че всеки по един или по друг начин, било то писател или не, е чувал за него и това е Microsoft Word. Става на въпрос за приложението, което може да пишеш буквално всичко. И преди време използвах NaNoWriMo. Не съм сигурна дали точно така се произнася. Това е сайт, където си слагаш дневна цел, думи, които искаш да постигнеш, имаш някакви предизвикателства и така нататък. Обаче не ми хареса идеята да трябва да пиша определен брой думи на ден, тъй като ако не достигнах тази цел, се стресирах прекалено много и губех цялото забавление на писането и ставаше повече като работа. А докато не е станало като работа, което се надяваме някой път да се получи, няма да се стресирам. В последствие, тъй като нямах пакетът на Microsoft, писах на Google Docs, но не знам по каква причина непрестанно ми го триеше. Написала съм няколко глави, няколко пъти ми се случва това нещо. Пиша и в един момент, когато го затворя, се оказва, че той също не го е запазило, дори че съм натискала бутона за запазване много пъти. Така че просто се отказах от Google Docs, плюс че в последствие разбрах, че е имало някакъв пробив на информация, ако не се лъжа, и че ChatGPT взима материали от Google Docs. Не съм много сигурна дали беше точно такава ситуацията, но като цяло идеята беше, че нещата, които пишеш, биват използвани от ChatGPT. Без авторски права. Което от една страна доста ме притесни, пък в последствие, като влязох в Софийския университет, се оказа, че от Софийския ни предоставят безплатен абонамент по време на обучението ни в всичките неща, приложения от пакета на Microsoft. Така че веднага се възползвах от това и сега, последните няколко месеца, от октомври месец по-точно, когато започнах университет, пиша на Microsoft и съм много доволна по принцип, защото Microsoft до този момент съм забелязала, че приложението с най-голями опции за форматиране, шрифтове, цитиране, библиографско и така нататък. Първото приложение, което ще спомена, е Microsoft Word и също така ми е много интересно за тези от вас, които се занимават с писане, било то творчески, като блогъри или каквото и друго да е. Нека споделите долу в коментарите какво е вашето любимо приложение, на което да пишете, тъй като съм чувала много различни мнения и ми е интересно и може би самата ще си намеря някое по-приятно от Microsoft. Второто ми най-любимо приложение като писател са бележките на телефона ми. Искам да махна тези по-тривиални неща още в началото на видеото, така че просто няма как да не спомена бележките на телефона ми, тъй като там се съхранява всичко най-ценно. Всяка мисъл, която ми скочи в главата по време на път или докато се лежа в кревата или каквото и се случва, се записва първо там. Всичките детайли за героите ми от книгата, за географията,
важни цитати, които си мисля, нали, от собствената ми книга, които си мисля, че ще се наложи в последствие да доопиша или нещо този сорт. Всичко отива там. Повечето ми от разкази от сборника първоначално са били написани на бележките на телефона или поне започнати на бележките на телефона. Всичките ми стихотворения са писани на бележки на телефона. И може би преди време ще я да кажа повече, че съм човек, който предпочита тетрадките и използването на хартия. Защото наистина беше така преди време, преди няколко години пишех всичко на хартия, но в последствие се оказа, че много по-трудно и много повече време губя, защото много по-бавно изписвам нещата, които ми минават през ума на хартия, отколкото на клавиатурата на компютъра или била тази на телефона. И второ, на хартия, когато драскам, за да направя редакция на нещо, реално в последствие ми е много по-трудно да разчита какво съм искала да кажа и какво съм решила в последствие да кажа. Така че определено на компютъра или на телефона е много по-удобно. Също така в някакъв момент винаги желая да прехвърля бележките си на електронен формат и ако съм ги писала на хартия, трябва да ги пренаписвам. Пък ако съм ги написала направо на компютъра, не ми се налага. Само да спомена, че използвам не лаптоп или компютър, а таблет Lenovo. Не съм много сигурна как точно беше модела, така че ще сложа малка снимка или наименованието на самия таблет до тук, за да сте по-наясно. И това ни отпраща на третото нещо, което може би много от вас харесват също, било то писатели или не, и това е приложението Pinterest. Приложението Pinterest е нещо като много по-естетически добре изглеждащ Google. И честно да ви кажа, намерих Pinterest някъде 2017 година. От тогава никога не ми се налагало да го деинсталирам от телефона си. Независимо, че е толкова заребяващ. С TikTok, да речем, имахме Love and Hate Relationship. И сега в момента вече от близо година го нямам на телефона си, понеже прекарвах почти целите си дни в непрестанно скролване през TikTok клипчета. Докато с Pinterest е малко по-вдъхновяващ един тип, предполагам, че това е до някъде от съдържанието, което на мен ми се показва, съответно съдържанието, което аз търся за себе си. И снимките, които може да намерите в Pinterest, са много приятни за гледане. Могат с ръка на сърце да кажа, че всяка една снимка, която съм използвала преди издаването за разказите си, в писателския си процес, в читателския си процес, като фенарт на книги или сега за снимки за героите ми и за сцените и за местата в книгата ми, защото все пак това е цял един фентази свят и трябва да мога да го представя на зрителите по някакъв начин, на вас съответно, ако искам да споделям с вас нещо преди самото издаване на книгата. Така че Pinterest много помага, плюс че е много разнообразен. В Pinterest може да намериш от всичко по много и то красиво. И честно ви кажа, когато имам чувство, че имам нужда от вдъхновение за собствения си живот, дори не говорим за писателската ми част от живота ми, когато искам да видя някакви снимки за здравословен начин на живот или за читателска естетика или нещо този сорт, винаги се обръщам към Pinterest и същевременно като писател това е най-перфектното място за намиране на артове и за визуализиране на това, което си представили в главата ви. Защото буквално има всичко. Каквото и да напишете, на какъвто и език да го напишете, има всичко. Приложението е прекрасно и доколкото знам, тъй като съм виждала много Instagram релчета, свързани с тази тема, не съм единствената, която е толкова обсебена от Pinterest. Но едно нещо искаше ми се да започна да го ползвам като човек, който прави съдържание, съответно като content creator. Искаше ми се да започна да качвам собствени пинчета там, но не се чувствам достатъчно комфортно с платформата, като да я използвам от страната на собственик на бизнес. И ми доставя достатъчно удоволствие просто да съм този, който получава съдържанието, не този, който го създава. Така че мисля, че за момента това е една от платформите, на които няма да пусна пипала, нисмо, че лично си признам, че съм пробвала всичко. Имах подкаст, който все още някъде в интернет пространството, между другото, ако ви интересува. Имах подкаст, не издържа, знае колко дълго. YouTube канала ми, който е на спадове и възкачвания и от време на време се държи така, се е наумрял отдавна.
блога ми, който поддържам, може би най-редовно от всичко друго, от 2018 даже може би 2016 насам. Мисля, че беше от 2018. Инстаграм, Фейсбук, за тях не говорим, защото те са нужни буквално на всеки, който иска по някакъв начин да се развива в интернет пространство. Му трябват Инстаграм или Фейсбук. И мисля, че за момента се спираме до тук. TikTok също, но както ви казах, в TikTok се опитах да съм някой, който предоставя съдържание и се хващах, че основно съм някой, който попива съдържанието повечето пъти напълно ненужно. Така че накрая просто предпочетох, че за собственото ми време и ментално здраве е по-добре да го деинсталирам. Иначе имах чувство, че щях да потъна там. Което ни отпраща на четвъртото и предпоследно приложение, което обичам да използвам като писател. Четвъртото. И това е Goodreads. Goodreads е приложение основно за читатели, тъй като е приложение, в което можеш да отбелязваш книги, всякакви литературни произведения всъщност, като прочетени и слушани в момента, че ги четеш или че искаш да ги прочетеш. Можеш да качваш ревюта и рецензии, там качвам също така прочетените ми книги и ревютата от блога ми, но най-вече можеш да намериш други книжни приятели. И това е основно, което толкова ми харесва в Goodreads като писател, тъй като когато миналата година видях, че реално не е нужно да си Стивън Кинг, за да можеш да си напишеш, защото няма, за да можеш да си направиш писателски профил в Goodreads и с помощта на писателката на Домът на Гарвана, Валентина Йорданова. Предполагам, че много от вас я знаете. Тя е доста активна във Фейсбук и в Инстаграм като писател и сега дочух, че ще издава заедно с още други 3 писателки сборник, наречен Обсебени от мрака, който ще бъде еротично фентази или аз нямам търпение да го прочета. Нямам търпение да прочета и Домът на Гарвана, но за жалост все още не го издава. Така че връщам се на първоначалната тема, която беше, че доста се мъчих със създаването на Goodreads профил като писател. И впоследствие се оказа, че аз като читател не мога сама да си създам профил. Трябва някой друг писател да ми създаде профил като писател. Поточно библиотекар. Терминът е библиотекар. Трябва да ми създаде профила. Така че по стечение на обстоятелствата се обърнах към Валентина Йорданова и тя ми помогна веднага, много бързо откликна. След което вече имах профил, в който си сложих сборника. Сложих тип, може да го отбелязвате, да пишете ревюта там. Има корицата, описание, детайлите, които са като анотация, брой страници, ISBN код и т.н. И затова толкова много ми харесва, понеже когато отвориш Goodreads, първата сцена, която ти се показва, са новините на хората, които следваш и с които сте приятели, за това какво са прочели, какво са коментирали и така нататък. И ви може да си говорите, има правото да се правят групи, литературни групи, там и да си пишете съобщения като месенджер, един типс. Много е интересно и същевременно е много целенасочено към смесена група от читатели и писатели, което подпомага както и на читателите, така и на писателите да намерят своите сродни души. Не говоря за любовни сродни души, говоря за хора, които имат същи интереси като тях, когато понякога в истинския живот, реалността, може да е много сложно да намериш някой, който харесва нещата като теб. Било той не точно определен жанр на книгите, а книги като цяло. Изключително малко хора в днешно време четат, още по-малко хора в днешно време пишат. Така че дори някой да пише, те пишат повече. Много е неприятно да го кажат така, но за да се направят интересни, много малко имат някакво желание реално да просперират и да показват на света творчеството си. И така стигнахме до последното, 5-то приложение, което най-много обичам да използвам като писател. И според мен за много от вас това приложение, което сега ще спомена, няма нищичко общо с писателската сфера и с писането като цяло, но съм убедена, че друга част от вас ще са напълно съгласни с мен и това е Spotify. Казвам специално Spotify, а не YouTube, понеже за Spotify имам премиум абонамента и мога да слушам без реклами и мога да си избирам когато песен искам и не трябва да се ограничавам. А пък сега се наложи да ходя да си взема луче.
Ако гласа ми звучи странен на някой от вас, да знаете, че защото съм настинала и най-накрая започва да ме преборва. Но, да. Така че, там където бях стигнала защо използвам Spotify на YouTube. Но бих могла да сложа чертичка Spotify YouTube. Основната причина толкова да харесвам Spotify като писател е, че ти позволява да си създадеш определена атмосфера, докато пишеш. Какво имам предвид? Аз имам един плейлист. Може би някой ден ще споделя с вас този плейлист, като част от писателския ми процес, в който съм нахвърляла буквално 20 часа музика. Любимите си песни, билите саундтраци или такива с текстове, които ми подпомагат да чувствам определена емоция, докато пиша. Това, което имам предвид под определена емоция, докато пиша е, че има някои песни, които са от фентази филми, като Game of Thrones, Lord of the Rings или League of Legends, видеоиграта и сериала. И които, когато пиша, така ме вкарват в филма, че имам чувство, че съм буквално вътре и в момента се създава история и аз съм този, който наблюдава отгоре и съм нещо като летописец. Особено сега с фентази поредицата ми, особено когато става въпрос за писане на някакви любовни моменти, такива напрегнати, с много вау, или на битки магически, или каквото и да е, буквално каквото и да е. Когато съм си пуснала някоя такава песен, мога да се вживея напълно, особено ако съм с слушалки. Мога да се вживея напълно и не да речем сутринта, трябваше да пиша преди работа. Не, че трябваше, но просто бях решила, че ще пиша преди работа. И седнах да пиша преди работа. И седнах да пиша към 8:30 сутринта. И в един момент просто поглеждам часовника, съм като 9:40. Кога стана 9:40? Не да си представя колко бързо се оправях, обаче с музиката и с това колко много ми харесва самия процес на писането, нали знаете мотото, наслаждавай се на процеса, не на крайната дестинация, мога да навляза напълно в историята си, в собствената си история. Плюс, че да речем, когато съм навън, това от читателска гледна точка, когато съм навън, когато четях четвъртото крило на Ребека Ярос основно, и докато се возех в метрото, и докато се возех във влака за път към университета ми, си бях пуснала, тогава си бях мъчила по 2-3 песни на Rainbow Kitten Surprise. Ако не се лъжа, сега така се казваше групата. Много странно име. Но си пусках 3 тяхни песни и в един момент се хванах, че когато чуя тази песен, вече се сещам само за четвъртото крило и е буквално през главата ми, като чуя тази песен, е дракони, магия, смърт. Много хубаво. Ако не сте пробвали, някой може би не успява да пишат на музика. Знам лично, че аз пиша на музика, чета на музика, уча на музика. Някои пъти, особено ако е регетон или поп, се получава така, че нито правя някои от тези неща, особено ако става въпрос за ученето. Главно танцувам на място и зяпам в една точка и пея без да говоря. Но пък в други случаи, ако е подбрана много добре музиката, повечето пъти ми подпомага още повече да навляза в това, което правя. Специално с писането е така. Мога, разбира се, да пиша и без музика, но защо да го правя? Защото никой не ми е казал, че не може, така че защо да не пиша с музика? И това, скъпи приятели, бяха 5 най-любими мои приложения и сайтове, тъй като много от тях не са само приложения, но са и сайтове, като писател. Нека ги повторим отново. На първо място е Microsoft Word, като най-ценно. На второ място са бележките на телефона ми, отново най-много ги използвам. На трето място идва Pinterest, понеже не бих могла да живея без красивите картини. На четвърто място е Goodreads, понеже подпомага изключително много да създадеш една общност от читатели и писатели с същите вкусове като теб и които са на същата вълна като теб. И на пето и последно място е Spotify / YouTube, тъй като приятно ми е да пиша с него. Така че ще се радвам да чуя долу в коментарите и вашите любими приложения като писатели или като читатели, тъй като двете сфери са много взаимно свързани. И ще се радвам да се видим до следващия път.